Добре, прави се на секси. Здравейте, аз съм Ивайло Симов. Пионката на София Булдозер си играе абсолютно всичко. Ела тук, Радо. Кажи маса. Това е моят приятел Радо, който викат Радо злобната, защото си щупи пръста, като си беше чекийка. Това е батко Beast Productions. Продуценка са на отбора. Beast. Израпирай ни нещо, Beast. Тихо, дами, тихо. Тихо, дами. Еми, махни гумата и израпирай нещо. Моля те. Дайте ми бит. Аре, извади своята гума. Да ни бъда се с гума. Давай, Бели. Аз съм овер. Нали, ето сме да Бели. Тъчдаун, искаш ти по-добре за кура ме хвани. Елай си земи. А кой е отбора? Най-великия? Нашия. Естествено.